Здравейте, българи! Тук сме Jesus, Sleeper и Killer. И ще играем Survival. Сега, тук сцепихме малко листенца, тревичка. Листенца. Jesus, ела за дърво некъде. Окей. Малко марихуана ще се дадем. Такова трева. Разбира се. Колко време ще бъдат дълги клиповете, бе? Доста. 30, не, по-малко. 30 Доста, минути. доста. Маратончета ще правим. Това сигурно. Sugar cane. О, виж тук, виж тук. Некои... Това е прекрасната планина. Абе, на хардкор ли е? Абе, аз съм на тайни, де знам на кой. Не, съм планил да се спамват зомбите, май. Добре, аре следващия клип ще бъде на медиум. Там Лате... О, тайна пещера. Може ти как летиш? Не летя. Аз те виждам, че летиш. Ко? Тук има дърво. Дърво ли има? Ела дрова. Чай. Ти на върха ли си, бе, момче? Телепортни се, Боже. Чай малко, че тук развалям една планина от гравъл. О, боже, това беше страшно. Чакайте, бе. Кой спортна в мене, бе? Не се Той. портвай. Да, все пак сме. В ефир сме. В ефир. Да ти каза да се портне, боже. Опа, ние бяхме тук. Стана тук, аз свърлих Sugar cane. Абе, ей, момче, ти на върха на планината ли си части? О, овце. Не, долу е. Овце everywhere. Арманчо се... Опа. Килер. Да. Кажи, килер. Леко си мената. Липър. Така, аз ви събирам вълна, да знаете. То се Господ. Той е господа. Не, то се Господ. Хора, дайте, ако искате да се представим като първия клип. Споко. Нали осъзнаваш, че сега записвам. I'm Leaper. Аз... Той е Господ. То се Господ. Добре, имам 3 вълна, достатъчно за едно легло. Тук виждам още една овца. Ние с килер. То ще си направи легло, ние с килер тук ще мрем. Да. Аз и тук и кокошки ще избия, да знаете. Господ си направи легло, ние с килер ще измрем. Господи, защо ще спиш? Господи, забравям ти да спиш. Забранява, Господа. Килер! Аз Кажи, стигаме, тази Липер. кокошка, ко ще бега от мен? Хев, брадва, почвам да цепа дърво. О, браво, хев, брадваш. Я чакайте малко. Някой хев храна. Хев, Пилешкото ми! Зелето ми изчезна. Килер! Опирай! Кажи, Липер. Хора, ако някой път се намерим, пак искам така Липър да погледне към мен и да ми каже той е Господ. То се Господ. То се Господ. Господ, трябва ми храна. О, тук имам 4 неизпечени Господи, пилешки дай храна. филенца. Give me малко. И вече имам 5 и 2 Господи, ще говежди. мръдна. Той пиле къде бега? Jesus, я кажи дали някой ще правим клип на английски. Не. Jesus, ще направим някой. Не, но тук сме... О, малко. Ако искаш да... Някой има ли храна, защото наистина съм на едно Тук е рая на овцете, хора. Казвайте си каква поредица ще правите. Все ми едно. Ами... Аз ще правя на тифа. На коя? Аз бате... 13. Купена ми е, ако някой се чуди. Ко ти е Ама купен? коя? 13 или 14? Ти 13. Имам и 13, и тя е купена. Овце, умирайте! Къде си, Господ? Господ е на небето. Гладът ме хвана. Айде бе, Господ. О, Боже, ти си лапаш... Извинявам се, Джизис, ти си лапаш. Ние тук умираме от глад. Килер, ма, сува.
Абе хора, аз сега ще ви намеря и бате, просто искам да насъбера една вълна тука. Аз съм върху планината. Аз бате една вълна ми Добре. избяга и сега ще ходя да я взимам. Аз съм върху планината, бе, хора. Окей. Аз не виждам кокошки, аз... Значи си Аз близко до почвам мен. да умирам от глад. Ами аз съм на 2 бутчета. Защо? Убих кокошка и не ми даде пино. Добре. О, аз виждам и пик, и овце. Окей, хора, имам 9 вълна, дори 10 вълна, достатъчно за 3 легла. Да, да. Прасе, аз имам прасе. Взимай. Ма ги бия, ще ни изхвърли от... Аз нямам Ще нищо. ни изхвърли от сервера, да знаете. Що? Осъзнах го. Ще не мога бия прасета. Изхвърли ли? Още не. Аз излизам. По-добре да дисконектна и да конектна. Да, вече ме Окей. свърли. Айс. Айде, О, Липър! да знаете, О. че малко може да ни изхвърля от сервера. Липър, забрави ли това е нещо да тъпо. направиш? То се го... Разбира се. Добре, сега стига с... Добре, виждам май господ. Господ, Аз съм на върха на дърветата. О, господи, май те виждам, чакай, сприма. И аз се качи на някое дърво. Еми, Господ, дай ти крафтинг да направиш да легла. легла, окей. Само ми дай Вие дърво. един с друг ли сте? На ти дърво, тук 11 дърво, мисля, ще стигне. Добре, мисля, че пак ще ни кикне, защото да. пак ме отчупа. Да, Пак пак ме ти... отчупа. Аз дисконектнах. Добре. не. Аз и аз. чакам да ме изрита. Добре, защо ми пише, че имаме 4 човека в сервера? И защо се виждам? Застана съм пред себе си. О, хора, става тъмно. Все ще Да. направя 5. Я ми хвърли дърво, бе. Хвърли си, бе. Ще умрем! Съм. Боже. Я чай малко. Така. Благодарим. Ето още дадо. Окей. Дарявам. Лате в печката има парнол. Аз не мога да не ви знам къде сте. Айде Господ, слагай бързо. Слагам. Къде си, господи? Чакай малко, защо не става? Лай! Трябва да е от една и съща вълна ли? Хора, имаме един проблем. Не, Боже, Не, не. защо, но ма един пак са ще такива. Аз... О, 2 крипера ме гонят. Просто не ми се видя да излиза. Окей, едно легло Перо тук, трябва ли? едно легло тук и едно легло тук. И... Come here. Killer. Стой, че мога да произнеса. Килер. Киле. Аз вече мога да сприндя. Къде е това, бе? Килер. Jesus, Господ. Да. Значи... Господи! Да, момчето ми, какво, къде си? Не знам. Нека ти помогна. Следвай светлината, момче. Следвай светлината и ще ни намериш. Няма светлина. В печката. Какво? Чули, Jesus, служи с пилешкото в печката. Окей. Още едно пиги. Добре, малко... Добре, аз не знам къде сте изобщо. Има ли до вас близко водопад? Сега ще намеря... момче, Jesus. има... И аз ти кажете координати. Умрях. мобове, Да, има. Даже ме прекинах. Даже има и зомби селяни. Да, това е добре. Кажеш в када. При леглата ни има 2. 3. Това не е добре. Аз почвам да бия. Хора, кажете си координатите, ако някой играе на F3. Сори. Опитвам се зомбито да бия. И Добре. ти се убиеш с някакви лопати, бе. Това е лопата. Това е лопатаря. Ти крипър. Хора, Аз ги бия с кана на Стой, брадва. аз ще опра с крипъра. Моим ти са. Добре, хора, помежду другото Липър, моим ти са. Айде, Jesus, айде Господ, то се Господ. In the name, в името на Jesus, аз ще те убия. Нещо ме бие, убива. Добре, нещо не се получи както трябва.
Добър е survival. Стето. Опа, хора, имам една идея. Нека се изслушваме. Айде. Добре. Метам дървената кирка. Арманчо. Кой иска каменна кирка? Аз. Прави 2 каменни меча. Окей, батко, Арманчо, Jesus. Да. къде си? Ами в момента в една тук бия крипъри Добре, зомби. виждаш ли една каменна планина? Не всичко тук чакъл. Чекълна планина, да, виждаш ли я? Еми тук е между 30 такива. Аха. Окей. Спайдър ме уби. Спайдер. Добре, сега съм направо. Спайдърмен ме Добре, уби. сега. В името на... Виждам високи В името на планини, Господ ти ще умреш. Не, опа, пак не се получи. Да, Тъпа мазна вещица. Jesus! Jesus. Here is тъпа мазна Добре, вещица. хора, майче пак не се изслушваме. Да, и сега ще ни кихне пак, защото вече не мога бия Ние пая. още мога да ги бием. Е, Вещица! Ще умреш! Тъпа мазна вещица. Ти ще умреш за това, че ми уби приятел. Fuck you. Няма да ме оцелиш. Не. Ай, тъпато е. Мри, бе, тъпа Там мазна са вещица. ти нещата. на мен ли? Телепортирай се, килер, телепортирай се, айде. И аз Опа. те... Кой? Айде, Скелетон. който е двамата. Чакай, така ми зомбите ще ме прекинат. О, спайдър! Добре, на... Come here to bed. Левата е на леглата. Чай малко. Искам да убия скелетона! Come here. Here is много XP. Опа, Аз ти му умирам. прифам. Чао. Не, XP-то ми. Супер! Сървърът ни заби. Лаг. Лак бе, не мога да взема експит. Добре, сега. Здравейте, господин скелетон. Как сте днес? Jesus. Да. Jesus. Нали ще правиш това? Нали ще правиш клипа на дълга сесия и след това ще го сменя, ще го правиш на няколко части. Явно. Сигурно. И умрях. Заради причини. Къде? Това. Къде си? Бих се изразил, че съм на пет... Jesus, скелета ме уби. Добре, батко, аз ще ви намеря, защото аз помня къде беше това. Липър, Ще те телепортирам. Окей. Липър, аз съм за тебе. Къде са леглата? Някой взе ми нещата? Не, къде са? Телепортирахте за мисии. Да, бате, аз съм G да си говоря за Опа, не знаете, че пак Пак лагнахме. ли лагнахме? Да, защото Да, не мога пак да сме взема лагнали. Да. Все пак ще отида си намеря нещата. Добре, Боже, може би са тук при мене. Пробай се да се плахне. What the fuck? Това! Боже, намерих ти. Май, да, ето ти мече, Боже. Ти това. Така. Благодаря. Виж какво има до тебе. Да, аз точно него исках да взема. Къде изчезнахте пак, хора? Пак не мога. Бате... Jesus, лада! Виждам ви имената. Имаме при Опа. леглата, спайдер. Бия го с кирка! Нещо ме изхвърли Аз долу, съм умрях. на XP, на едно XP съм. Добре, пак съм напал. Jesus, help me, help me. In the name of... в Леглата името са... на идвам Господ за ще умреш. Елате тук. И ти умираш. Да. Чакай, къде са ни леглата по дяволите, бре? Ой! Умрях. При нас с Тоса. Тук Тоса, Господ. Сърце и половина, окажете съдействие. 2 зомби. идвам на помощ, Идвам, сине! то не мога да пия. Идвам на помощ!
Снем. Ама не бийте мене, бе. Стига, бе. О, дета, дъщука, умри. Бедам. Не, убиха ме пак. Добре. Сори. Добре. Аз си грифам айтемите. Моите. Грифай си айтемите. Аз зомби, я не го ни приятел. Ой, не знам къде. Тук има още въглища. Добре, има крипър на леглото, не знам. Боже, ако някой пак ми остави вратата отворена, обещавам му, че ще го пребия. Ей, сега се връщам. Тук има чест да не си губим айтемите. Добре, нещо гръмне. Аз се Ако ви лагна. трябва нещо, си взимайте от честа. Добре, аз се лагнах някъде. Лично си. Къде остана честа? Ага. Може ли да взема храна, защото ще умра? Да, вземи си. Джизъс! Нали снимаме, бе? Къде отиде? То по-точно ти снимаш. Върнах се. Да. Ето вече не мога да спим, да. Нямаме спам point, Опа, нали знаеш? Ендърмен. Хора, може ли да си направим меч? Ендър, тук съм. Виждаш ли ме? Гледам към тебе. О, видя ме. Това е бързо. Хора, съдействие малко. Аз идвам. В името Може на би... Бог. Всъщност не ме преследва. Не ме преследва. Не, Джизус не те преследва. I will go to kill. О, не. ето го. Сега да кажеш Слендърмен. Ето го Слендърмен. Ела. Преследвате, мога да ти кажа. Не знам. Мене дали ще ме удари? То сбега, бе. Арман, указиш съдействие, бе. Аз не го виждам къде. То се телепо. Бързо, то ми дойде в гръб. Само в гръб ли можеш? да. Ти само в гръб ли можеш? Аз не мога да го хит. Ендърмен Гайн, къде си ти? Ето го виждам. Той е дъга, страшно. Ще дойде ни чупи глави. Добре, айде, ти да гледам. Аз гледам 360 градуса. Okay. Ето го Ето виждам. го. Ела тук, бъзло. То го страх. То го е страх. Ела тук, иначе не идва към тебе, бре. Ела. Че... Виждам, аз го гледам в очите, Optifine. Я. Не ли виждаш, не ме ли виждаш? Ето идва. Хопа, това е ще е. Чум. Рамо до рамо. Слайд. Беге. Добре, глежда се по всякъде, не го виждам. То се телепортира, Хора, не. мач то като разбра, Да, вече че не- Джизъс е пред него, се изплаши. Аз виждам... Аз То като разбра, че Липър убиеца и Господ са пред него, се изплаши. Ами Господ ще го убие Ама това. нали ти си убиеца, бе? Нищо. Господ ще го убие, а не. патар. Хвърлих си кирката, Лопатар, е я искам. Кирка. Взяла кирка, нема кирка. Боже, може ли експи... Не, мисля, че Чай няма малко, аз кирка. копкам тука. Торчове Ти слагай торчове. аз ще светя. Ще викам На мен ли? Прометей. Не на Ник. Прометей. Що така? Да. Защото светявам тук. Защото то се Господ. Ама, чакай, ако осветява, не трябва ли да е нещо като Хелиос? Може това, бе, не знам, имаше май. Не, смисъл, защото Добре, бога на сега. слънцето в гръцката митология е Хелиос. Май. Да, но в някаква друга мисля. Това клип ще стана ли малко дълъг? От мен е има. Ей, копираш авторските права на... Да не- На Да не кой? казвам кой. Да, същи. Ко- Нещо като зомби в играта, но не знаеш Да, как не. се наричат. Знак. Мобове. Те вече се усети. Аз дори едва ви чувам. Не знаете, А. че пак лагнахме. Да. Да, що? Не можах да взема пират. Аз не можах Да. да си взема блока. Али, какво стана, бе? Киле, що скочил при мен, бе? Не Аз съм се при виждам. тебе. Аз се виждам сам. Yes, бре.
И аз се виждах сам. Дали не сме маски? Бате, само аз никога не съм правил Ама, такива супер интересните неща. Само вие се виждате сами. Добре, кажи. Чувате ли ме? Чувам те. Не дай Господи, не ме чува. Не ме слушай, Господи, говоря простоти. То сякаш... Добре, аз ще се връщам към къщичката ни. Не. Имате и къща ли, бе? Аз такова крафтинг тейбъл. Пак лагнахме. Да, видях. Какво? Боже, ти виждаш ли, бе? Ти виждаш ли, бе, Джи, защото аз Не, да не те виждам. Аз те удрям. Добре, свърнем. Нищо лошо не. За втори път се виждам сам, а този път направи скриншот. Добре, Добре. аз Добре, стигам при сега- меко казано къщичката ни. Добре, аз Това не знам. survival колко дълъг ще стане. Това Колкото епизод не стане искаш, много дълъг. Do not... This is copyright. Fuck the police! Добре, на мен я. Ехо. Да? Виж, що млъкнахте? Не знам. Не слагай гейм рул. Пусни. Да. Да, това е малко читър. Ако умрем, да ни да, запазва да, айтемите само. Малко читър. Добре хора, аз стигам Не знам. да си поспя така. Ами, the settle time set night. Чакайте, сега искам да видя чакайте как да дойде изглеждам хора. така. Sapling. Ох. Аз не знам къде се Не изглеждам сякаш много ще спя. Повече изглеждам сякаш... Виждам. Come here, Jesus. Ко намери? Какво намери? Аз намерих Тук е прекрасно да започнем и си строим къщичката. то само покрив, Точно. трябва и е готово. Да, стил. Аз Имате ли кирка някъде? Аз имам каменна. Добре, аз взимам някакви Аз дървена тук на ще някой. остава това. Аз па съм гладен. Боже, може да ти взема Аз си я, кирката? вземи я. Аз си оставих там, за да си я вземете. Shift. Да, бе, взех. Аз да добивам камъни, хора. Аз ще започвам да правя нещо от сорта на ферма. Добре, трябва да Аз пък ще започвам да копая нещо от сорта, да се опитам ако да намериш намеря 3 айрон, веднага го донеси, защото ще ми трябва кофа. Или всъщност не ми трябва кофа, трябва ми само дърт. Дърт, ева тук. Да, Аз имам дърт, осъзнах дай го. честа. Джизъс, Знаеш, може да направиш фермата до някое езерце, така повече вода ще има, Споко, аз знам кой ще си по-голяма ферма може да. Добре, нищо не ти казвам, просто да. Jesus, ти ли ще направиш? Фермата Ти ли? ли ще го направиш? Канала. Не бе, Да. канала в YouTube. Ко? Добре, такова. Аз ще... Няма да казваш паролата на никой, аз ще ти пращам Окей. клиповете, ти ще ги качваш. И Арманчо също ще ти ги праща. Да. Аз сега след този епизод мисля да Окей. направя един на FIFA. И аз може на MotoGP, но не съм сигурен. Jesus, ти не искаш да Не. снимаш на League of Legends? Защото не ми се играе. Хората харесват ли? Хората колкото и Да, да но. искат да си го харесват, няма да го играя Луди хора. Да, because I... Бика, Пешо пак нещо ти заби звука след като каза I hate. Не, А. мисълта му заби. Не бе, казах Хора, I... гладът ме засегна. Come Пилешко here. печено! Не, ще ти дам куки от порк чоп. Ням. Come
Към хер, Джесус. Това е. Я Джесус. Абе, вие тук ми давате храна, буквално се едно съм ви бог, аз на вас, бе. Добре, Джесус, Две. колко Е, тук пашалки имаш? в... Вземи ги от честа. Не, няма. Джесус килер. Кажете. Да започна да снимам на това, на кариер мод Ливърпул, Барселона. На Ливърпул или Барселона. Барселона имам ми- повече бюджет. Да, из Барса, елате. Добре, аз бас. Добре, аз... Бар. Аз може да не знаеш, Джизус не знаеш, че може да направиш Ти мач двата пак отбора заедно. обърка имената. Да, знам. Наистина, обърка ги вече. Не ви знам кой. Това беше като днеска, където ви мислех прякори с храна на всички. Да, пепси. Да, тук иначе... Тук ти беше студения чай, той беше пепсито, аз бях баницата. Да, след това ме направи След това зомбите не и съм след те това как... променял. Забравим. Как бе промениме Не, нищо не преди съм ти английски? казал, бе. Как бе тогава станах килера? Да. Да. Аз съм Тогава станах дърта килер. пияница. До тогава... Пиерян с балица. Докато си поклащам младеца. И забравих текста от тук нататъка. I have 2x. Уй, много уфц. Добре, значи... Упсе. Тъпа Джесус. Така ли? Пак ще ни лагне. Да. Окей, бъдете пак ще готови. лагне. Тогава Пак. щях да отида се самоубия. Не, аз други ще не правя. Айде, влизайте да спим бързо, докато не са да. спанали малките Идвай! Къде си? Идвай, Господи? синко! Аз ще. Вие в леглата ли сте? Да. Вие в леглата ли сте? Не. Аз не мога влязам. Влязам. Липер, дживи. Пас! Айде лягай бе, килер. Ето. Легнал съм. Сега убийте всички! Аз виждам. Иде, бак. Да, Добре, забелязах, пак ще защото излезеш, моя защото приятел Скелет не Не иска да ме мога да удари. отворя. Забелязах, Да, защото аз отидох към него и не можа. Вие сте при леглата, аз не мога нищо да Добре, отворя, хора, вече знаете ли ми на се какво вижда, училище ето трябва да така. ходим? На училище за изслушване. На какво? Защото изобщо не можем да се изслушваме. Да, Така ли? да, и пак лагна. Не бе, не е Да, пак не мога да лагнало. отворя нищо. Поне аз. Ако на теб ти е лагнало и сега ще ти се оправи. Добре. Да, правилно. Добре, Аз мога да си хода така навсякъде. и така не си почнах. Абе, трябва ми... Джизус. Ти видя ли днес какво стана в училище, как се срезах с един линолеум? Видя ли Не, как видях как се среза с един линолеум. Не се сряза с линолеума, липер, ами с пипер. Не пипер, това резет. Бате, резеци, линолеуми, бат... не го знам колко е бе. То същото. То същото, да. Както един каза. Да, по-скоро една, не една. Да, една. Това- Все пак да не бъркаме И полове. е такова Witch. Е нещо подобно на Witch. Не знаете си А. миними на Witch. Абе, хора, вие за кой говорите, че вие тук ме объркахте съвсем? За Юлиана. Тя ли го е измислила? Не знаех, аз си мислех, че А, беше некой друг в мъжки род. Юлете. Добре, тук виждам, че килера слага Юли. блокчета. Правим покрив. Топчуйте се, вътре ще.
Липер тича като лути ще загрози планетата с малко кабелстон, тук ще направя въздушни пътища. Охо, пак копирит. Да, ма Този този път път е мой копирайта си е копирайт. твой. Хора, тук Да. от тази страна имало една много готина планина, бе. Аз па съм в някаква мина, дънжен. Охо, ма Така. какво? Аре бе, едно Бате, айрон ако или намериш едно айрон, бате, направо ще се чувствам в рая. Ще си живееш Абе, като чакай лопатар. малко, бе. Аз тук съм се кръстил от Jesus и говоря някакви неща, дето изобщо са много странни. Някой Дето само кръстен Господ така да мога ги ги говори. разбере. Дето само Да. Господ мога ги разбере. Да. Ти до мен ли се телепортира? Окей. Да, ти зачупи ми се кирката. Не, моите беше, не беше. Аз ще бъда човека, който ще седи и ще гледа и нищо няма да прави. Айде този епизод И да ще ми се свършва. подиграва. Айде този епизод да свършва. Да стане ли малко дълъг епизод? Да почнем втори. Да не, защото много бавно ще кажа. Само един час, окей, нали? окей. Добре, айде, свършваме. И довиждане, хорица! Добре, Какво? чао Трябва да хора. снимаш. Още не. Спря ли да снимаш? Исках да Почни ви втория тронна. си направо след това. Ама окей, айде, спирам. Тролачи. Чао хора, този път наистина. Айде. Чао, дайте да се съберем тук в къщата. Аз тук с кокъла Удобен така съм, ще... дайте само да си обърна камерата. Довиждане! Ела, Я. върни се в кадъра, бе! Така, Чао. така. Довиждане, хора! И ще се видим следващия път. Айде, чао!